Да не ми вярваш, бе. Брат, на таса! Шегувам се, бе. Хора пръскат. Внимавай! Внимателен ли си? Майко! Много си добър, бе! Така ли? Знаеш колко премиер е? Нещо сорта на 3! Ти си виновен. Ти си виновен. Ти си виновен. Не, отказвам да приема отговорност за моите действия. А малко е да знаеш. О, някой идва! О, не! Всичко е наред, брата. Получавам само разстройство. Ти ме разбираш? Я! Пак ти ли, бе, брата? Не можеш да ме убиеш. Брат, чули, не мога ме убиеш. Еко.